Така, здравейте, дами и господа. Много се радвам, че имам възможността да ви си представя и да ви представя идеята, с която искам да участвам на конференцията TED 2014 година. Темата на конференцията е много подходяща. Аз разбрах, че е модерен абсурд. Мисля, че идеята много се вписва в тази рамка. Нека да кажа някои неща. Как се роди идеята, откъде, кой, защо. Идеята касае един интернет сайт в пространството, интернет пространството. Достъпно е така от цял свят, но е фокусиран главно върху България. За да стане по-ясно, бих искала да говоря с едно. Аз съм този сайт. Приятно ми е, казвам се България оправена.com. Защо аз бях създадена? Бях създадена като интернет сайт, защото в един момент на голяма група хора, живеещи в България, просто им писна така, от всякъде да има вид сугестии, нали, внушения, като не, няма да се оправим, всичко е много зле, много проблеми, безхаберие. Кой какво направи, 10 години назад, всичко се проследява така едни тежки неща от миналото и вече писна им на хората, нали, с това, с този негативизъм и решиха просто да използват силата на въображението и ме направиха мен. Аз съм България.оправена.com. Какво се случва на мен? На мен хората, които те си представят България с едно вече е оправена и качват, записват видеа, записват с решения на проблеми, всичките са забавни, весели, естествено. В реално време те описват проблемите как са решени, сега вече те са решени, вече ги няма тези проблеми. Не се фокусират хората върху проблемите, те минават отвъд тях, отварят вратата и виждат как вече проблемите са решени. Те получават така вдъхновение, идеи, виждат ги нещата как са, виждат решенията, виждат кой прави нещата, как ги прави нещата, какви неща точно са се случили вече, правят видеа и аз ги качвам на себе си. При мен има едни секции за образование, за политика, за семейство, за връзки, за отношения между хората, за проекти, за чувства. Ще аз съм пълен, като сайт, нали, с най-различни секции. При мен хората си пускат въображението и аз приемам тяхното въображение. Защото, дами и господа, нека да си говорим истината в очите. Всичко тръгва от нашето въображение. Че ние, ако видим нещата, те се случват. Няма 1-2 години, аз вече така съществувам известно време. И да ви кажа, всичко е наред, дами и господа. България е оправена.